Здравейте! Идеята на това видео е да направя презентация с видеокадри и снимков материал, също и информация за моя собствен имот, която една част от него се продава. Също така и за имотите в непосредствена близост до мен. Това е главният път към ресторант Калиакра. Местата са в регулация и се очаква този път скоро да бъде асфалтиран, както си му е реда. Ресторант Калиакра е част от доста сериозен и мащабен проект, който за жалост бе стопиран за 5-6 години, но хубавата новина е, че се намери човек, който да продължи идеята и скоро започва изграждането на ваканционно селище на тези 25 декара. Изключителен лукс и простор, всичко необходимо. От самото селище се наблюдава морето и нос Калиакра. Както виждате, имотите са разположени на скат на 50-60 метра от ръба на скалата, което си е чиста романтика. Да е жив и здрав човека, който ще довърши идеята. Ваканционно селище на най-красивото място с най-хубавата морска гледка. Ресторанта вече работи, заповядайте да се убедите сами за какво става въпрос. Спокойствие, красота и романтика. До този имот се намира и моя. Той е разделен на две части от 3 и 6 декара. Регулацията е сменена съвсем скоро и има ток и вода. По принцип, без да искам да омаловажавам имотите, които са разположени на първа линия, но малко информация и за тях. Те имат право да строят едноетажни фамилни къщи. Както и моите съседи от лявата ми страна, които точно това правят в момента и от 1 януари продължават с още няколко такива. Много са красиви и се очакват с голям интерес. В ваканционното селище на първа линия също ще бъдат построени такъв тип къщи. Моят имот е разположен на втора линия и има право на 12 метра височина, т.е. 3-4 етажа според идеите, които имате. Цени за продажба не искам да коментирам в видеото. Винаги може да се провери колко вървят към този момент на втора идеална линия, колко трябва да са реално и колко ще стават от тук нататък, след като се завърши селището до мен. Всичко, което изменя инфраструктурата и я развива към по-добър облик, вдига цените на всички, не само на мен. Така е навсякъде. А тези имоти са в такъв процес и не са стигнали още своя лимит и капацитет. Аз като собственик също имам бизнес план, разработен горе-долу с точност при каква инвестиция, каква печалба мога да очаквам. Ще я споделя с вас като пример, за да си направите сметката и да решите дали сте заинтересовани от района и дали имате желание да се включите с останалите собственици за популяризирането на красивата местност Зеленка. Например, лицето Хикс има личен бюджет от 200 000 евро. Лицето Хикс закупува 1 декар за примерна цена от 100 000 евро. На лицето Хикс остават точно 100 000 евро от бюджета. С тези 100 000 евро, плюс-минус, лицето Хикс на 500 квадратни метра може да построи ето тази жилищна кооперация и тези 8 апартамента, да кажем, за супер ниската цена от 25 000 евро, това правят общо 200 000. Изваждаме вложеното от нас, което е 100 000 евро и излиза, че от половината декар сме избили парите, които сме дали за целия декар. И на другите 500 метра същата работа, но вече с една идея по-скъпи апартаменти и печелим повече и повече и повече. Имайте предвид, че на такива пари апартаментите ще се изкупят още докато са в напреднал проект. Тъй като никъде няма такива апартаменти на такива цени и с такава гледка. При инвестиция за 6 декара от вас, примерно до няколко години, ще си утроите вложеното. Просто това е златен имот, който ще се развива и който реши да инвестира и строи такива жилищни кооперации или луксозни къщи, няма начин да не се купуват светкавично. На разумни цени обаче. Самата класификация на имота се води елит.
Възможно най-предната линия, на която може да се изграждат жилищни кооперации. Не е някъде, например, извън населеното място, или пък в населено място, или пък на по-задна линия. Разбира се, не е развит като имотите, които са на първа линия в Топола, но там цените са двойни от посочения пример за декар, както и по другите курортни области в България. Но нос Калиакра по абсолютно нищо не отстъпва, тъй като си имаме най-красивия плаж в близост с Болата, самия нос Калиакра с хилядолетна история. Не правя видеото цел да излъже някой за нещо. Винаги може да се звънне където трябва и да се провери информацията. Просто искам да отворя очите на хората и ако имат интерес, просто няма как да сгрешат с избора си. Искам да благодаря на госпожа Нина Ставрева, която прави всичко възможно да върне град Каварна на картата и да развива туризма, който тази година беше сигурно 10 пъти по-успешен от предните години. Да благодаря също и на кмета на село Българево, който пое инициативата и смени предназначението на землището в вилна зона, каквато се очаква и да стане съвсем скоро. Калиакра е най-красивото място. Няма две мнения по въпроса. Направете правилния избор. Аз направих своя.